Отново. Еми, добро утро! Добре дошли в моя канал. Ако изобщо някой си спомня, че аз имам канал. It's been a while. 21 декември. И нямаше как да не спазя традицията, така че... Welcome! Добре дошли в влогмас номер 4 в моя канал. 4 хора. Да, сега е, по традиция ще кажа колко е часа. 8.54. И след един час Маги трябва да е в училище, но сега ще ви разкажа защо. Дълга и широка е. Ще започнем с това, че трябва да си направя закуска и да се измия. И да си оправя леглото. И докато си правя закуската, ще ви разказвам някои неща. Ами, измих се. Сега ще си сложа пачове, защото това е новата ми... Чакайте да си са. Да, това е новата ми мания и също така моите пачове седат изцяло и винаги до лютеницата, защото те така поемат витамините на лютеницата. Сега ще си сложа тези прекрасни създания, които си купих от Дъглас и тези са на Пикси в кутийка са и това много ми хареса, защото са много бройки вътре, даже не знам колко са, дали са 70 или... А, ето 60 са. Сега, по традиция, естествено, съм купила 3 коледни календара. 3 адвент календара. По принцип си мислих да взема още един, който супер много си харесах. И обаче той не е с... той не е с грилове, ами е с чорапи. И затова напишете ми долу в коментарите дали да го купя, за да можем утре да отидем и да го вземем с вас. А сега ще се настаня в моя уютен хол. Между другото, наскоро излезе новия брой на Браво, новия календар на Браво за 23-та година, където естествено Маги украсява април месец. Така че ако някой иска, може все още да си го вземе. Аз тук вече си го закачих. Вече ми е пролет, но вече ми е април. Вече съм на 19, нали? Рано е, но така, да се гледам. И да, общото в някои другите влогове ще ви направя тур, защото се преместих и предполагам, че ви е интересно. Така че да, но това после. Сега ще ви настаня. Дали ще си, че някой изобщо не е спал. Така, три календара. Ето тази турбичка съдържа двата от тях. И мама ми подари ето този, който е нов като марка. Не сме го отваряли до сега с вас. Това е на Benefit. И единственият му кусур е, че не са 24 дни, а са 12. Но пък за сметка на това Benefit е супер яка марка. Така че, що пък да не, нали, ще го пробваме, изглежда супер готино между другото, така че да започнем с него, предлагам. Но те Benefit по принцип се специализират, нали, на очите и по-скоро на веждите, затова предлагам, че тук ще има нещо такова. Да, това е молив за вежди на Benefit, не мога да разбера дали е в... оригиналната разфасовка, защото по принцип те имат четка на края, но ми изглежда като доста окей. Цвета му обаче мисля, че ще ми е светъл и този молев буквално дере, когато се опиташ да си го сложиш. Може би е замръзнал, но това ако си го сложиш на веждите, те ще се подуят, защото са много чувствителни. Но пък да, това е номер 4. Не знам. Не знам дали ще стане, но ще го пробваме някои от дните, когато се гримирам. Продължаваме с моята традиция, календара, с който започна всичко. В смисъл, той влогмас започна, защото си купих такъв календар. Така че трендите нямаше как да си го взема, въпреки че разбрах, че тази година хората са доста разочаровани от този календар. Но пък да видим, да пробваме, нали, сенка е. Така, това е eyeshadow. Опаковките са стандартните опаковки на DM, които всяка година имаме. И цветът му е малко странен, малко
нали, нещо, което не знам дали бих сложила. И сенката не е матова, ми е с брокатени частици. И последният календар, който купих, е този, който в миналата година ми хареса най-много. Чакайте, че много светло отразява. Това е на Hypoallergenic Allergy Tested Bell Cosmetics, които миналата година открих като марка. Отново мама ми беше взела тяхния календар. Затова тази година, между другото, те са в по-луксозна опаковка. Ето така се отваря. И цвета е брутален, наистина. Тази марка гримове е pet friendly. В смисъл, те не тестват гримовете си върху животни. Затова много я предпочитам. Сега ще разберем. О, не, това на тези календари, които се отварят много трудно и се къса всичко около тях. Това е коректор, предполагам. Да, Detoxing Concealer. Това е коректор с матча, хора. В смисъл, това зеленото чайче в Starbucks. Аз много обичам матча, между другото, въпреки че има специфичен вкус. Да, защо изобщо се случи така, че трябваше да правя изпити? Ще започна с това, че, нали, за тези, които може би не са ме виждали, сега са супер стресирани от това, което виждат. Но аз съм Маги, добре дошли в каналът ми. Аз съм от Пловдив, на 18 години и от година живея в София. Само че екрана ми е счупен и не ще да стои, това много ме дразни. Добре, застопорих си по някакъв начин камерата, обаче е цялата в тиксо, в такова тиксо и това не е добре. Това изобщо не е добре, защото днеска е първия ден и тя поради камерата е леко разгубена от година и половина, но never mind. Да, сега ще ви разкажа, докато си правя закуска. Междуто, напоследък ям доста интересни неща, защото когато живееш сам, трябва да се издържаш там от гледна точка на ядене и може би преди около 2 седмици реших, че ще спра да си поръчвам храна, защото аз това не спирах просто да го правя и ще започна да си готвя и между другото ми доставя супер голямо удоволствие, което пък много ми харесва, че ми доставя удоволствие и да, общото сега вече съм на healthy храна, въпреки че не се спирам от нищо като цяло, в смисъл ям си всичко, но нямам чия. Ето такава купичка от Пепко, в която слагам скир, малини, по принцип си слагам и чия накисната, но в момента нямам, иначе ето тази чия, овес и ето този био сироп, който си намерих, който реално е, мисля, че като мед, но има малко по-различен вкус, като мед с стевия и мед, някакво такова смесено е, но е много хубаво. Само гледа колко е часа, защото... И така, и общо взето, тъй като все пак с нашите решихме, защото аз едната година бях дошла тук заради татковци. Татковци, за жалост, приключиха през март. Затова аз след това взех една друга роля и трябваше да се подготвям за нея тук в София. Затова реших, че няма да се връщам в Пловдив, ами ще остана да живея вече окончателно тук, защото все пак трябваше да, нали, да се подготвям и за надфис. Ще стигнем и до тази тема. Но да, останах тук. И поради тази причина се наложи да смена училището си. Затова се преместих в 33-та езикова гимназия Света София тук, в Света Троица се намира. И да, сега вече окончателно съм си софиянка, но тъй като се местя по време на гимназиалния период, нещо такова, се наложи да правя приравнителни изпити, защото се преместих от испански и руски на английски и руски, което много ми осложни нещата, но пък избрах това, сега ще разберете защо. Когато лятото снимах един проект, се нагласих, реших по-скоро, заедно с продуценти, режисьори, родителите ми и така нататък, решихме, че има шанс, или по-скоро искаме да опитам в Лондон.
да продължи образованието си, което за мен тогава, когато го чух, беше супер нелепо и си казах, че това е невъзможно да се случи, защото аз 10 години съм мечтала, т.е. съм си казала, че ще живея тук и съм си казвала, че ще бъда в НАФИС. Аз много мразя да си сменям плановете, така да кажем, в смисъл, то си беше буквално като план и според мене си беше окей план. Но колкото повече започвах да задълбочавам в това да остана ли тук или да отида там и после може би евентуално да се върна тук или пък да не се върна, защото никой не знае какво ще се случи, реших все пак да продължа образованието си в Лондон или по-скоро да опитам там. Затова сега усилено се подготвям, защото ще трябва да правя сертификат по английски. И най-лошото от цялата ситуация е, че просто всичко дойде като гръм от ясно небе и имам супер малко време да се подготвя, но по сметка на това по този начин си разпределих времето в момента, нали, последните месеци са толкова интензивни, че успявам да си разпределя времето по много хубав начин. Поне горе-долу успявам и... Да, има дни, в които направо имам чувството, че ще умра, но пък има дни, в които съм супер грейтфул, че въобще го правя всичкото това. Така че да, сега стига мотивация от магия, моята закуска е готова, изглежда ето така. Сега това цялото го разбъркваме и го ядем на една хапка. След това започвам да се оправям за изпита ми, който имам днес. От 2 седмици правя приравнителни изпити, защото английския вече се разделя на 5 или 6 модула и се наложи аз да правя по 5 или 6 модула изпити. Естествено, мисля, че не съм ги взела всички, но ще разберем, може би, към средата на месеца. По принцип, плана за днес е да се прибера след изпитите колкото се може по-бързо, за да можем да отидем до Пепко, да си вземем една пратка от Спиди, която е от Зара, от черния петък. Да отидем до Пепко, да купя кутия, да взема още някои неща, за да ни е уютна и коледна атмосферата. И след това да отида на училище, защото съм втора смяна, което е ужасно. В смисъл, аз съм цял срок втора смяна, което никога не ми се беше случвало и буквално се почувствах ужасно, когато го разбрах. Но на всичко си има време. 10 без 10 е точно, даже без 11 и отивам към изпита. Приличам на розов ескимос, вече така ми викат. Няма фокус. Току-що си приключих двата изпита, защото се оказа, че ще правя два в един ден и направо бях като окей, важно е, че единия беше по-руски, другия беше по-английски, но никога не правете два теста в един ден, защото главата ми ще избухне. Това е моето училище, реално. Не, това са две училища в една сграда, аз уча малко по-натам. Току-що снимах как изглежда камерата ми, защото исках да ви я покажа и мисля да го кача на стори. Сега е 11:30 и... си викнах такси, отивам вкъщи, а по-точно ще спрем пред вкъщи и ще отидем в Пепко, за да си вземем някои неща. Дойдох на Пепкото, което е на женския пазар и тук има супер много коледни неща, затова направо се взимам количката. За първи път между другото ще снимам сама, така че в смисъл в магазин сама. Има много коледни неща, но мисля първо да напазарувам и вкъщи да направим тур. Мога да си взема пижамка. Да си взема ли пижамка? Малко прекалих. Хора, купих. Що говорих на ученицово? Купих брутални неща. Имам две турби. Full Max забити и намерих уникална кутия за вас. Също така тази година май ще има и бонус подаръци, защото се развихрих и сега като се приберем ще ви покажа. Не знам дали ще успея днес да украся, защото сега ще трябва да заснема една реклама за HBO, така че трябва да се гримирам, да се приведа в вид и така нататък. Затова не съм сигурна, че днес ще успея да украся, въпреки че ме е супер мерак. Но може би по-скоро ще стане утре това. С
украсяването. Маля, тя турбите жат. Добре, че Певко е наблизо до нас. Това между другото и лошо, и добре понякога, защото прекарам прекалено време, много време в Пепко, ама пък е близо и не трябва да ги влача. О, мале хора, не, скандално е. Скандално е. Никога не ме оставите повече да хода сама в Пепко. И сега. Сега вече мога да ви покажа какво си взех от Пепкото, след което да си изготвя обяд, след което да се гримирам, да заснема сторицата, защото ми отмениха първите 2 часа. Което е страхотно, ще ходим на училище чак в 3 часа. Така че... We are back, baby! Само че... започваме с малката турбичка, въпреки че голямата е повече значение, но нали така... да останем с пиша. От Пепко. Общо изхарчих 156 лева. Някъде тук ми е касовата бележка. Да, 156 лева. Мисля, че добре, защото повечето неща са супер яки и супер крафти и ще стане супер яка украса. Така изглежда масата ми в момента. Според мен е много красиво. Снимах го, ще го сложа в тъмнейла. Тази година тъмнейлите ще бъдат много естетик, предупреждавам ви. Подготвила съм ги от много време насам. Въпросът е, че все още нямам интро, защото нямах време да направя. Но ще го фиграутнем в някои от почивните ми дни, които аз нямам. Камерата ми отново решава да падне тиксото, което ми харесва. Така, добре, стои. Да, сега ще трябва да прибера всичко това, но преди да прибера имам още един fashion haul за вас, този влог маст, имам чувство, че бъде 40 минути, but I don't care, защото има много неща, които се случват, само че после като седна да го обработвам, ще се кервам, много ма ще се кервам. Така! Да! Аз тук вече си надух сия, обаче реших да оправя кутията, за да може да я приготвя от сега. И ето така изглежда в момента. Сложила съм топчетата, изкусния сняг, сламките, сложих играчката, една такава свещ. И днескашният подарък, всъщност това не го уточнихме, от нещата, които ми се паднаха от календара, ще сложа коректора, защото той се оказа, че е... Skin
нали, такова, дето се променя към цвета на кожата. Също така изглежда доста добър, пък и както каза моята гримьорка в филма, че тези подхождат за абсолютно всякакъв тип кожа, и с акне, и мазна, и суха. Затова ще го сложа коректора вътре и изглежда супер яко, хора. То телефон не спира. Ето. Какво става? Ето, това е кутията за сега. Продължаваме утре. Току-що се наядох и сега ще се гримирам, за да заснема рекламата за HBO. И мисля, че ще ни остане време да декорираме. Което ще е супер. Въпреки, че мисля да го направим утре сутринта. Но пък ще видим, да. Изморих се. Не знам от какво. От ядене. Тъй като ще рекламирам новият сериал, т.е. втори сезон на един сериал, Клюкарката се казва, тъй като те всички са класи там, реших да сложа черната рокля, която си поръчах от Зара. Малко не мога да ви я покажа, но седи супер и да, сега ще заснема сторито и отиваме на училище. Оф, хора, все пак реших да украся, защото имам още време и си направих масичката. Чакайте така. В смисъл, тези лампички все още не знам дали са тук, защото заемат цялата маса, обаче е много красиво. И сега ще им сложа батерии. Ето я свещата, за която ви говорих от English Home. Тя мирише скандално, брутално. В смисъл, аз просто я отворих от кутийката. Тя смърдя целият апартамент. Сега ще ги запаля, за да видя как ще стоят. Много е красиво. Съжалявам, но това изглежда брутално. Паля свещичките. Сега ще има три различни мириса тук, но пък за сметка на това е толкова красиво, че не ми пука. Тая зелената от English Home, изобщо не искам да я паля, защото е много красива, ама сега за кадрите ще ги пауна и до вечера пак ще ги снимам. В момента е 5:46 и изглежда се едно 3 през нощта. Няма проблем, всичко е наред. Отидох за 3 часа, защото естествено учителите ги няма. Сега се прибирам и ще трябва да подреда малко, защото ще трябва да подреда малко вкъщи, защото съм занемарила супер яко. И след това ще си изготвя вечеря и след това ще се оправим, защото ще излезам на купон. Дай се. Хайде, назад. Това до сега така ли беше? Добре, няма значение. Хора, вкъщи е кочина. Мисъл, отдея си мислих, че е малко по-подредено, но тук има кутии, в стаята дрехите са... Няма как да ви направя рунтур, при положение, че къщата ми изглежда по този начин, но защото искам да кача влога по-рано днес, сега ще си направя вечеря, за да ви я покажа и след това ще монтирам. Или другия вариант е да монтирам и да не ви записвам вечерята, за да може да го гледате по-рано, докато вие вечеряте. И сега съм с много голяма дилема какво да направя, защото пак трябва да си готва пилешкото. Отнема около 20 минути монтаж. Ще ми отнеме час, 2, 3, 4, 5, 20. Добре, ако искате, всъщност то вие няма как да разберете, защото... Божичко, музика ми изключва. Предлагам ви да се видим утре, така или че няма си залипсваме много. Ето го! Това беше първият епизод на Vlogmas от 2022 година. Много се радвам, че сте с мен. Надявам се, че ще ви хареса този Vlogmas. Ако имате някакви забележки, просто ги напишете отдолу в коментарите, защото аз съм забравила тотално какво да правя с тази камера. Както вече знаем, я изпотроших. Така че... Ще се видим утре! Чао! И така, скъпи приятели, продължава влога, защото няма да съм аз.
Ако нещо не се обърка в моя живот. Затова сега е 8 часа, Маги вечеря, вече всичко е наред, изпи една чаша вино и сега Маги отива до най-близкия мол, за да си купи зарядно, защото се оказа, че аз съм толкова проста, че съм си счупила зарядното. Затова компютъра ми не работи и аз няма как да обработя влога. Затова сега по най-прекрасно бързия начин аз се изстрелвам, тук има пари на земята, се изстрелвам и отивам да си купя кабел. Единственото хубаво нещо от цялата ситуация, може би, е, че сега ще си избера някой потник, защото не знаех какво да обличам до вечера и си бях харесала един много яко бюстие в Тезениса, затова сега ще си го купя. So, да, имам един час, но пък той мога на 10 минути от нас, така че да, отивам в Мол София отивам и да. Всичко е наред. Имам карта, имам влог, обработен за по-малко от половин час. Нямаме интро, но утре се надявам, че ще имаме, така че ще сложа сега старото интро. Благодаря ви, че сте с мен и до утре!